Помогу.
Знаете ли какво ще му отидемо? Почнете от това, що веки го знаете. От що? Па веки го знаете. И страшувай го она, що веки го знаеш. Аз знам защо. Защо? Така ги наминуваме нашите ограничувания. И от една ден стануваме все повече и се усъвършуваме. Да, да, точно така. Учително, они е гарате стоят долу на земята и се борят за храна на гюзър. Значи, тия не знаят, що е небо. Па нормално. Тие са отдалечени и явници километри от него. Това е моето ядло. Най-тежко е да си пред своето време. Колко и да знаеш и да си добър по това. Ти си неспатен, бидейки не си като повече. Да, за жал, ти не можеш да попидам небото. За да попидам, трябва да научиш да лета, като вас. Бидейки, оной, кой лета най-високо, гледа най-далек. Нещо, що кешиме и по нас. Това, що е...